Здравейте, аз съм Васко, а вие сте с Рацио ДНК. След няколко дни заминавам към морето, където възнамерявам да се излежавам и да строя пясъчни замъци. И тъй като това е най-близкия ми досег до архитектурата, една тема, която иначе ми е много интересна, днес на гости съм си поканил архитект Андрей Хуткевич. Той ще говори за нещо, което нарича антиархитектура. И ако не знаете какво е това, не се притеснявайте, аз също нямам идея. Нека разберем заедно. Проектът се осъществява с подкрепата на столична програма Култура. За да не пропускате нищо от това, което правим, последвайте ни в социалните мрежи. А ако искате да ни подкрепите, можете да го направите на racio.bg/support. Андро, здрасти! Аз в самото начало не те представих много подробно. Надявам се, че чрез това, което ще ни разкажеш днес, всъщност ще го направиш по много по-добър начин, отколкото аз бих могъл да го направя. Споменах само за някакви пясъчни замъци, за които се надявам днес да понауча нещо, обаче все пак заглавието ни е доста шокиращо. Антиархитектура. Нали, аз от архитектура, честно ти признавам, колкото и да ми е интересно, нищо не разбирам, обаче антиархитектура съвсем звучи, как да кажа, мистично за мен. Затова дали би могъл в началото да ни въведеш в това, което днес всъщност ще разказваш по-добро? Да, с най-голямо удоволствие. Все пак първо да се представя и на абсолютно всички. Казвам се Андрей Хуткевич, архитект съм. Имам свое архитектурно бюро, но голяма част от кариерата си фокусирам и върху идеята за изследване на професията. С цел общото да търся полета и територии, които не са изследвани, които не си представям, че изобщо може да бъдат разработени. Днеска по-скоро ми се иска да се фокусирам именно на тази гледна точка. В смисъл на точно този поглед на архитектурата, който винаги стои отвъд това, което виждаш в ежедневието си. Преди все пак да тръгна да ти казвам за архитектурата, може би хубаво да се обсъдят някакви базови неща за самата архитектура. Естествено, няма да минеме от витрови до съвремето да ти разказвам за абсолютно всичко, но архитектурата като цяло, като професия все пак, възниква от една базова нужда и тя е човек да търси подслон. Оттам нататък обаче човек като единственото животно на този свят, което има проблем със собственото си съществуване, естествено търси винаги развитието, търси растежа, търси да добавя повече и повече, търси нови отговори. Обаче, за да може да получи тези нови отговори, обикновено трябва да се стигне и до правилните въпроси. Факт, така е. Та днес искам да говоря малко за тези въпроси, тези провокации, които се появяват от време на време в света на архитектурата. И тук е момент и все пак да се каже на зрителите, че този разговор няма да се гради около комерциална архитектура, около известна, няма да си говорим за неокласицизъм и красиви сгради, така че Заха, Хадид и Гауди може да ги оставите някъде в енциклопедиите и да си гледате в интернет. Супер. Тук ще говорим по-скоро за концептуални проекти, за това, което се нарича хартиена архитектура понякога и доста често бива пренебрегнато, въпреки че само по себе си има страшна стойност, защото отправя много по-силно послание, отколкото една построена сграда. Хартина, защото това е идеята запечатана само на защото едно проектно ниво. Защото доста от тези проекти са нереализирани и всъщност се реализират по друга форма, от друг архитект, но вдъхновяват. Така че тази идея да може да бъде преместена от едно ниво до друго ниво на действие. Така че днес ще говорим за идеи. Нека така да го кажем. Това и то за концептуални идеи в архитектурата. Супер. За да започнем все пак да говорим за антиархитектура, може би е хубаво да ви разкажа за малко за моя поглед и това, което бих казал, че е начинът, по който аз виждам професията и начинът, по който опитвам да я виждам. Това е, че за мен архитектурата е едно огледало. Огледало на действителността. Бих казал доста субективно, доста често субективно огледало, защото все пак имаш авторски старт. Ти насочваш огледалото към дадена посока, но това огледало много добре отразява обществото, отразява мисълта зад обществото, отразява културата, която това общество твори, отразява и прогреса, технологията, около която това общество също се движи. Когато човек погледне нещата през призмата на едно такова огледало и опита да разсъждава за една сграда по този начин и даде малък зум аут и просто малко се отдалечи и види архитектурата в начина по който тя се е развила в годините, може да намери интересни принципи, които доста често съвпадат.
И именно затова ми се иска да поразсъждаваме малко, защото за мен е едни от най-големите фактори, които водят до промяна на състоянието, са революциите. Особено когато говорим за съвременната европейска архитектура, за която ще бъде и този разговор сега. Държа да отбележа, че няма как да покриваме цялата тема, няма как да се изследват всички ниши на архитектурата и под никаква форма не претендирам този разговор да бъде абсолютната истина и генерализация, която е описва абсолютно всичко. Има много течения, много гледни точки, аз представям едната. Това е по-добре, защото ще имам възможност да те поканя и друг път да си поговори пак и да доразкажем това, което абсолютно. За този път не остане време. Тотално, в смисъл, особено за арабска архитектура може много там да се разсъждава. С удоволствие, аз съм голям фен. Но в конкретния случай фокуса е за... Ще разгледаме пример за това как научната революция успява да се отрази на архитектурата в едно общество, на преминаващо от общество на средновековието и вярата към общество на просвещението. Ще разгледаме индустриалната революция, как успява да се отрази на архитектурата в обществото на модерния човек. Ще разгледаме и различни концепции, които са ориентирани около това, как и информационната революция се отразява на архитектурата в момента и на прогнозите за това какво може да бъде напред. По принцип, това, което ние виждаме в архитектурата доста често, са дадени течения. Повечето хора ги възприемат като стилове. Стил барок, стил ренесанс и така нататък. Но всъщност това са времеви течения, в които се следват определени цели и идеали. Както казахме, огледалото отразява определени компоненти. Във всеки един момент обаче се забелязва една тенденция и френски архитект Ле Корбюзие използва своето манифесто, в което да каже един много важен израз, той е, че архитектурата е единствената професия, която винаги всяка една референция е към вчерашния ден. И в този ред на мисли тя винаги е сравнително бавна в това да може да отрази всичките тези компоненти, за които ти казах. Когато обаче достигнем до ситуацията, в която говорим за провокативните проекти, тези, които идват и задават въпроса и казват, хей, чакайте тук, има нещо, което е хубаво да бъде обсъдено, когато те остават на едно концептуално ниво, все пак те не носят тежестта на изпълнения проект от самото начало. И това им дава свободата по-лесно да могат да предадат своята идея, така че тя да може да бъде надградена. И именно тези проекти, тези провокации, тези архитектурни проекти, които се зараждат като идея в периода, в който в момента има дадено течение, те не го възприемат на 100% и казват, чакайте малко, ето тези проекти са антиархитектурата, за която искам да говорим днес. Значи антиархитектурата е, така да се каже, тези идеи в архитектурата, които се отклоняват от мейнстрима на своето време. Така ли? Така може да се каже доста точно. Изкривеното огледало. Ами да, които са критични. Нека кажем, че ако огледалото в един момент си го обърнал назад и отразява това, което е зад тебе, в един момент си позволяваш леко да го завъртиш и да почне да отразява ежедневието, но не го обръщаш прекалено много, защото пък ще го вкараш в тотален sci-fi. Разбира се. И в крайна сметка Метрополис беше измислен през коя година, още не сме следящите автомобили, така че далечите концепции винаги се рискуват. Добре, звучи много интригуващо. Дай да видим. Именно тази антиархитектура всъщност сама по себе си доста често води до изграждането на работещи прототипи, а тези работещи прототипи сами по себе си пък вече се превръщат в основоположници на следващото движение в архитектурата, което идва. Сега има една голяма разлика, която е важно пак да се отбележи. В 21 век вече и особено във втората половина 20 век архитектурата става толкова многопластова във всички компоненти, които се появяват, стилистики, видове, идеи и така нататък. Че няма как отново да кажеш, че се движат всички в една линия. В един момент по-скоро, ако всички се движат заедно в един кораб до Втората световна война, в един момент кораба се блъска и всички почват вече в лодките и всеки да движи определена своя посока. Така че това е една метафора, която Фумихико Маки, един японски архитект, използваше в София. Малко така базово я представих, но в действителност е точно така, защото в един момент всеки търси да открие своята земя, с която под някаква форма да изгради своя архитектурен образ. Идентичност някаква се търси чрез архитектурата. Именно. Но, както казах, примерът с огледалото за мен е много ключов. Ако говорим за мейнстрима, когато имаш едно общество на вярата, може да видиш огледалото как би работило в най-символичните сгради за този етап.
примерно дворците и, например, катедралите, особено що се касае до католическите катедрали, защото с мащаба си и с размера си, от една страна, те са много символични, защото те показват кой е управляващия и кой е управлявания. Те доминират и доминират толкова категорично, така че да не може от срещата стена да търси, да зададе въпрос. Така че бих казал, че това е един теоцентричен период, в който има изключително дидактичен характер на проектиране. И не случайно, между другото, се вижда и момента, че катедралата остава в града, докато замъка е изкаран извън града. Това също си има своята символика, особено къде трябва да бъде вярата и как трябва да бъде видяна, и къде трябва да бъде управата и как трябва да бъде видяна. А от друга гледна точка, те си отразяват и технологията за този етап. Защото, каквото и да говорим, катедралите са едни огромни технологични постижения за етапа, в който се случват през средновековието. Но именно пък точно този период на просвещение е момента, в който се появява първият проект, за който ми се говори днес наистина, а именно Ценоафа. Ценоаф е празна гробница, така, на сър Исак Нютон, направена от Етиен Луи Боле. Този проект се случва през етапа на неокласицизма. Момент, в който архитектурата тепърва започва да се изгражда, между другото, като академична наука във Франция. И е забележително, че в епоха, в която хората разсъждават за ритъм на колониадата и орнаментика, Боле измисля това гениално решение, в което всъщност той престава да гледа тези компоненти, а се ориентира изцяло върху светлината и пространството и начина, по който те си взаимодействат. И един проект, който от 1700-та година всъщност успява да бъде направен по такъв начин, по който към момента да бъде уникален. Защото всъщност това е една голяма сфера, която е разпробита по повърхността си, спрямо движението на слънчевата светлина. Тя прониква в сферата и всъщност може да се видят съзвездия, които са абсолютно копия на съзвездията отгоре. И реално погледнато, ти през деня можеш да виждаш отражение на нощното небе, което се променя спрямо движението на слънцето. Докато през нощта, всъщност, светва слънцето, което е по средата на тази сфера. И се получава едно много готино противоречие, в което имаш нощ през деня и ден през нощта, което за мен просто е велико, в смисъл. Джеймс Торел, може би, бих казал, че е един съвременен артист, който изключително много ми напомня с подхода си в подобен тип начин и работи и използва слънцето като строителен материал, буквално, ако мога така да се израза, като изразно средство. Жестоко, аз това никога не бих повярвал, между другото, че края на 18 век изобщо може да хрумне някой. Това продължава, гледайки го сега в момента, ми изглежда като нещо, което принадлежи на архитектура на бъдещето, в смисъл някаква идея, която... Просто ако ме беше питал от кога е това нещо, никога не бих предположил, че може да му хрумне. Каква е съдбата на този архитект? Ами, по-скоро мога да ти разкажа каква е на проекта. Да. Смисъл, проекта не е реализиран, но проекта е един от първите, който реално за мен придобива изключително голяма стойност на базата на своята концепция, на своята идея. Това е така наречената говореща архитектура. Проект, който има ясно и категорично послание, което успява да резонира и до ден днешен. А от друга гледна точка показва как се прави един огромен храм не за божество, не за наместник на божеството, а за човек, който успява да постигне нещо на базата на собственото си знание и на търсенето към такова. И това е на науката. Това е един такъв интересен вирус, който в последствие всъщност преминава в обществото на индустрията и старта на индустриалната революция. Индустриалната революция пък сама по себе си, тя с изобретението на Steam Engine, на парниковия двигател и в последствие ЖП линиите, довежда до един огромен бум в растежа на градовете и една огромна концентрация, която се превръща в ключов фактор, защото хората трябва да бъдат близо до фабриката, в която работят. Обаче, тогава се вижда и огромния проблем, че толкова много хора нямат как да бъдат населени в толкова малка територия. Реално градовете не успяват да се справят с този начин на строителство, който са имали, така че да може да работи адекватно за тази гъстота на населението. Тогава обаче започват да се получават различни концепции, които да представят решение за това. Един от примерите е проекта на Ле Корбюзие. Това си остава концепция тогава все още.
Като Ле Корбюзие, може би един от, едно от най-големите имена в архитектурния модернизъм, според много хора, най-голямото име. Но в тези си млади години той разработва една концепция, която да бъде за буквално достъпно жилище за средната класа. Начин, по който хората могат да имат една сравнително добра къща на добра цена, едновременно с това конструкцията, която той въвежда и предлага да се случи с колониадата и плочата, пък и освобождава от това фасадата и стените да бъдат носещи, което дава възможността планът на разпределението да може да бъде адаптивен и да се направи така наречения свободен план, което заедно с много другите модернисти, които работят през този период от време, е огромно отражение за мен на технологичния прогрес, но и на стремежа на индивида вече да може да съществува и да фигурира някъде в големите градове. Реално една от неговите реализации, може би най-прочутима проекция, остава Вила Савоа, като имайки предвид факта, че се случва през 28 година, за мен и до ден днешен това си остава един феноменален проект, защото той за първи път пък предлага концепцията сградата да се, къщата да се отлепи от земята на пилоти, под нея да пространството може да се използва да си паркираш автомобила, градината отгоре да бъде, покрива да бъде премахнат по начина, по който сме свикнали да го виждаме като скатен, да остане плоски, да се използва като покрив на, като покрив на градина. Самия той много вярва в концепцията, че къщите и сградите са машини, в които ние живееме. Така че малко или много той създава неговата интерпретация на автомобила в формата на, една къща. Фън факт, и този проект не преминава без критика от клиентите. Клиентите му са бесни, покривната тераса тече. Проекта доста години, между другото, беше в доста лошо състояние, но в последствие в момента хората го третират, може би, като едно от най-значимите парчета от архитектурната история. А той в момента е като културен обект по-скоро? По-скоро или... си е културен обект. Тоест няма наследници, които да живеят в въпросната вила. Не, това е големия проблем на тези на гениите на модернизма, нека така да го кажа. Те са няколко, но най-вече може би на Корбю и на Ле Корбюзие и на Мис, че къщите, които те правят, обикновено се превръщат в такива обществени събития, че няма как да живееш в тях. То през ден са хора, които идват и просто снимат. Да, да, разбирам. Това е една друга концепция, която той разработва, като самият той доста често пътува с параходи и всъщност се вдъхновява от корабните каюти и яхтите с цел да създаде концепцията за уните, което е, както и сега да го гледаме от сегашна гледна точка, един класически блок, но в действителност за този си период като концепция е едно прекрасно решение за града с начин, по който можеш да събереш максимално количество хора на минимално пространство с максимално количество функции, което модернизма сам по себе си доста развива като гледна точка, макар че и в някакви моменти, естествено, по-нататък се вижда, че не винаги работи като решение. Да, но изглежда като архитектура смисъл за обществото, за хората, които в крайна сметка ще го ползват това нещо. Точно. След като се случват абсолютно всичките тези прекрасни неща и ти показах тези примери за архитектура на индустриалното общество, което работи като един щастлив колектив към едно щастливо бъдеще, естествено, се поражда духът на търсенето на индивида към неговата свобода. За мен това винаги съм го намирал като интерпретация в прехода от структурализма към постструктурализма и най-вече търсенето на отворения край в една ситуация. Когато говорим за отворен край, факта, че следващия проект, който ще покажа, е холандски, винаги се сещам за Ешер, защото Ешер сам по себе си дава отворен край с всяко едно свое произведение на изкуството и едновременно с това този отворен край не винаги е логичен. Имаш риба, която преминава в птица. Да. Но тази динамика не е под никаква форма нещо, което да изглежда нерезониращо в съзнанието ти. Фън факт тук, този проект се нарича Central Becher, архитекта Херман Херцбергер, и тръгвайки от логиката за отворения край и за обществото, в което не всичко е фиксирано и не всичко е ясно от момента, в който се стартират нещата, той е представител на така нареченото движение на структуралистите. Така че структурализма в архитектурата е отражение на постструктурализма в философията. Добре. Любопитен факт, между другото, нещо, което не знае. Но всъщност въпросът сграда се случва от едно множество от повторяеми модули. Теорията на структурализма е, че една сграда, започвайки, тя никога не е завършена. И целта на
това движение на холандски mm-hmm. архитекти е всъщност да се подкаже, че те създават един принцип, но този принцип може да расте, може да се свива спрямо необходимостите на дадения етап. Самата сграда е направена като италианско граче отвътре, в смисъл улички, и реално обемите са с отворени тераси, офисите помежду си са тотално отворени тераси, което за 70-те години е било огромна рядкост. Да. Но пък този проект от в началото отхвърлен, в последствие се оказва, че е една огромна причина за бракоразводните дела в грачето, защото се оказва, че доста от служителите остават повече на работа, отколкото трябва с тези отворени пространства помежду си. И така. Допада им явно като пространство, да, допада за обитание. Със сигурност, да, това е причината. Но говорейки за постструктурализма... Ето, това е доста постструктуралистко. Да, абсолютно. И нали, най-вече образът на Делос и ризомата, за която той разказва, говорейки за този отворен край. Ризомата, тя сама по себе си няма посока в растежа си, което я прави уникална като едно коренище. Може да тръгне нагоре, настрани, надолу, според това с какво си взаимодейства. Но тя винаги зависи от това какво ще взаимодейства с нея. Тук преминаваме още повече в утопиите и концепциите на един френско-унгарски архитект Йона Фридман, така, който казва: аз не вярвам в политиката, не вярвам в икономиката, вярвам в новото общество и трябва да направя територия за новото общество. Територията е постига като прави концепция за мегаструктура, която да мине над града, mm-hmm. а съответно хората да могат да избират посока в тази мегаструктура и да си правят своите индивидуални модули. Интересно. Така че да може под някаква форма да раздели миналото и новото и да се създаде една нова среда. Това е град над града, т.е. повдигнат въздушен град. Повдигнат въздушен град. Интересното е, че говорейки си за отразяване на действителността mm-hmm. и на нещата, които се случват паралелно с това време, в Япония се появява така нареченото движение на японските метаболисти. Знаех си, че ще ме попитиш този въпрос. Да, просто искам да разбера какво за Бога означава това. Как да го кажа? В смисъл, абсолютно това, което възприемаш. Взаимодействието и прехода на енергията и материята между човека и външната среда. Преведено в архитектурата. Буквално това беше написано в една от книгите, okay. които съм чел за метаболизъм, защото те избягват да говорят особено много за буквално защо е името. По-скоро е целта и посланието, което те имат с архитектурата си, е, че те искат да са органично растяща архитектура. Заимствана от природните принципи на растеж. Защо метаболисти? И до ден днешен има няколко, с които може би може да се разговаря, но... Важното е, че е останало явно. Това име... Посланието е много категорично, но метаболизма сам по себе си е изключително вдъхновяващ като движение mm-hmm. на архитектурата. Случва се пак малко през политически елемент, защото все пак през периода на... преди Втората световна война Япония, знаеш, че нахлува в Китай, има едно огромно количество територия, което се развиват различни технологии и концепции, как биха могли да бъдат, как би могло да се подходи към тях. Mm-hmm. И всъщност това е един от начина, по който започва да се гледа на технологията като решение, с което може да се постигне архитектура, да се създават мегаструктури с идеята да може да се концентрира населението в дадена територия, а не да се пръска, което не е толкова устойчив модел, генерално, когато говорим за растеж на общество. Да. Реално, от какво остава от тях, не чак толкова много реализации. Това е, както казах, ще говорим за концепция, ще говорим за прототип и ще стигнем до изпълнение. Това е нещо реализирано. Конкретно реализиран проект, да, от Кишо Куракава в Токио. За съжаление, тази година е и проект, който изчезна, което до някъде за мен е съвсем логично, с малко ще ти обясня и защо. Да. Но това е, може би, най-близкото до реализация на тази технологична концепция, която е да се направи едно ядро, което е константно на сградата, а оттам нататък апартаментите да бъдат модули, които се mm-hmm. закачат към това ядро. И когато някой реши, че иска да се премести, да може да премести своят апартамент на друго ядро в друга част на града, а реално погледнато да не трябва да бъде купуване и продаване. Което, естествено, в началото като масова концепция е звучало страхотно, за съжаление това си остава единствения проект от тази концепция, така и така тя никога не достига до реализацията на своята пълна идея, ами по-скоро остава като манифестация.
Да, чисто като идея на теория звучи супер. Тия съседи са отвратителни, да, ще отидем от другата страна на блока и ако не става отиваме. Този слуша прекалено много кей-поп, искам да ходя друга. Това ще да кажа, нали, музиканта, който в 10 часа решава, че е удобно време да се упражнява на саксофон, нали? Чао, преместваме се от другата страна на по-нисък етаж или над него, там ще... Абсолютно. Да. Но сградата е голям символ вече в съвременната архитектура, макар и доста отритната и тя. А тя има ли някаква модулна част? Тоест, де-факто части, които са били... Всичките капсули, които виждаш, които са сложени върху ядрото, са модули, които могат да се монтират и демонтират. Реално са хванати с три точки. Да. Така че концепцията на Куракава е била велика и гениална за мен. Фън факт. Кюшо Куракава е архитекта на японския хотел в София. Аха, добре. Така че тук някога е имало огромна звезда, която е направила този проект, което за мен винаги е ценност. Много малко хора знаят всъщност колко голямо име е работило тук. Кюшо Куракава, окей. Тук въпрос към тебе. О, да, питай. Кибернетика. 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 Винаги добре дошла. Докато се случват тези супер интересни утопични проекти за обществото, паралелно с това се появява един мой много любим архитект и автора на термина антиархитектура всъщност. Okay. Той даже се клеймва като антиархитект номер едно. Но... Обичайно за създателите на някой такъв термин да се обявяват за абсолютно, смисъл. Символи. Да. Приемам го категорично, даваме му го, заслужил си го. Кой Но той? Седрик Прайс така. Всъщност страшно много се вдъхновява от кибернетиката и от възможността да можеш да имаш даден резултат, когато направиш дадено действие. През 59-та година, всъщност, Джон Литлвуд, която е британска актриса, мисля, че към този момент, отива при него и му казва, че иска концепция за съвременен театър. Какво би бил съвременният театър? Нов вид сграда театър, която да отговаря на съвремието. И Прайс създава така наречения проект Fun Palace, или как да го кръстиме, Двореца на веселието. Двореца на веселието. Примерно. Звучи страхотно и също така препраща, нали, всеки в различна посока. Абе, не е веселото село, което е важно. Какво представлява това Fun Palace? Въпросът за Fun Palace. Fun Palace е една абсолютно динамична, променяща се сграда. Сграда, в която пода се движи и стените се движат, така че да може всяко едно пространство да може да бъде адаптирано максимално ясно, точно и бързо към функцията, която трябва да се изпълни в този момент. Аха, пространство, означава... което можеш да ремодулираш според нуждите ти. Точно така. Сега едно е голямо, сцена, после е ресторан. Едно голямо хале, което може да функционира по различни гледни точки. В един момент може да бъде едно огромно пространство, в следващия момент може да бъде разбито на по-малки пространства, но има тази гъвкавост и това движение, което през 60-те години все още е било считано за нещо, което е абсолютно безумие. В смисъл, в един момент възможността да можеш да контролираш, да говориш буквално със своята сграда, да накараш сградата ти да направи нещо. И затова казвам примера с кибернетиката, да. Защото Прайс именно разработва много проекти на базата на идеята на кибернетиката. Mm-hmm. Има един друг известен проект, който той прави с Джон Фрейзър и тогава е ключ във фразата последното нещо, което очакваш една машина като я ритнеш, да те ритне обратно тя. Горе-долу. Това е подходът към нещата. Да, възможността да можеш да... Ако досега говорихме за гъвкавост в обществото, в един момент гледаме как се отразява технологията и тази гледна точка и тази перспектива. Това нещо предполагаме останало на изцяло идейно ниво. Ами, ето и това е следващия слайд всъщност на това, което за мен се реализира. Прайс създава концепцията през 60-61 година така. И остава на хартия в действително самия проект. През 71-а и 2-а година Ренцо Пиано и Ричард Роджерс печелят конкурса за Център Помпиду. Център Помпиду всъщност представлява визуално адаптацията на концепцията на Седрик Прайс. Mm-hmm. Така че реално погледнато това е една сграда, която грубо казано е без фасада. На нея може да се видят инсталациите. Дори в конкурсния проект всъщност те са заложили и според мен това естествено е било дискутирано и с самия Прайс. Да се има тази мобилност и гъвкавост на стените и да може в един момент, както те казват, да може да се изобрази кораб или да се изобрази диамант адекватно, но да имаш тази динамика на стените. Естествено, крайният резултат на цялата тази ситуация е, че изпълнителят и инвеститора са казали, много хубаво ги мислите тези динамични неща, но ще фиксираме етажите, ще фиксираме
стените може да се мърдат малко и може да запазим естетиката. И между другото, естествено, парижани са бесни, когато този проект се случва, защото сам по себе си той е доста агресивен към средата, но за мен може би това е едно от най-живите социални пространства, когато отидеш в момента в Париж и площада пред сградата и факта, че голяма част не е едно социално пространство отворено вътре, голяма част от сградата е достъпна без да трябва да се влезе в галериите и я превръща в за мен е категорично един от символите на съвременен Париж. Така че един пример пак за това как една абсолютна концепция в един момент се превръща в трендсетър, защото после се появява така наречения стил хай-тек в архитектурата и има страшно много архитекти, които почват да следват този тип решения. А това дори е в доста кратичък срок. От 60-те до 70-те години. Ти какво каза изпълнението към края на 70-те години? 77-ма година. 77-ма година. Това си 15 години, деца вика, от 16, от 61-ва до 77-ма. Абсолютно, точно. Ами, добре дошли във времето, в което всъщност нещата се движат супер скоростно. Ами, това си е като цяло, генерално бих казал, начина по който, ако върнем, може би дори самата диаграма, която ти показах с трите революции и видиш колко, защото между трите революции в тази диаграма имаш описани всички изобретени и открития, които се случват между тях. Всъщност в един момент ти виждаш колко много се повишава абсолютно всичко с всяка една. Да. Което е естествено, логично. Разбира се. Но говорейки си за архитект, който е като Прайс, имаме един много интересен момент при него, че за него всичко е временно. Винаги абсолютно всичко е временно и той казва, че една сграда се ражда, но и една сграда умира. И в този ред на мисли ние проектираме нейния живот. И тук виждам лек сблъсък с тази предишната концепция за разрастващите се сгради, които никога нямат край. Абсолютно, абсолютно, със сигурност. Но пък можеш да видиш абсолютно обединение с концепцията за сриването на капсулата на Накаджин. Да. Защото в един момент виждаш, че сградата, щом не успява да отговори на съвремието си, просто трябва да бъде премахната. Да. Просто архитектите и хората сме хора, които си мислиме, че всичко е вечно и че едва ли не всеки строи пирамидите и така нататък, но в действителност може би сградите ти ще те надживеят, но дали ще надживеят следващото поколение след теб, това е супер относително и даже доста вероятно да не се случи. И ти като архитект трябва да оставяш този отворен край, за който говорихме с структуралистите, така че дори да се запази само структурата, сградата да може да има един друг живот. Както съм се базикал, винаги нямам търпение моловете да фалират в България, защото са едни прекрасни обществени паркинги и вертикални паркове. Даже си представям страхотна спортна инфраструктура, която може да се интегрира в тях, само ако запазиш скелета на сградата, де факто. Еми, скоро имаш един разговор във връзка с едно посолство, което се говореше, че може всичките му дипломати да бъдат изселени обратно в държавата им. Нали, така, няма да влизаме в политическата част на въпроса. Това, което искам да кажа, е, че веднага много бързо излязоха предложения как може да се освои това пространство и в какво да се превърне. Така че да, втори живот, трети живот за сградите и така нататък, включително е нещо, което и след шестия им живот или деветия им живот, ако са сгради котки, могат да бъдат изгърмени и на тяхно място да се появи нещо ново. Или абсолютно да се разрастват до безкрая. Но извинявайте, го съм в много така. Забавното е, че когато се случи някаква такава обща генерална провокация в София, осъзнаваш колко много хора в България работят добре на Photoshop. Извинявам се на рекламата. И си колко креативни са хората. Това да измислят всякакви дебилни неща. Така е. Но да, смисъл, да се върнем малко по темата. За мен Прайс наистина повдига един въпрос, който представяме да говорим за архитектурната форма, почваме да говорим за формата на архитектурата. И тук препратката ми вече отиваме към един мой много любим артист, Ив Клайн се казва, и той е по-скоро известен с типичното Ив Клайн синьо. В смисъл, той е голяма част от неговите произведения на изкуството са в този цвят. Точно този конкретен син цвят си е той си е неговия, на Марк. Да, именно. Сега, ако трябва да съм честен, то е едно и от най-провокативните имена, което някога съм чувал, мога да ти кажа. Мисля, това е човек, който успява да продаде невидима картина в празна галерия. Това е човек, който... Скоро имах разговор за него, значи без да знам, че е бил за него. Да, той друго нещо, което е супер безумно, което бях чел, че е направил. Имал е покана клиент да дойде, да му даде злато. Срещу златото той му пише чек. Двамата отиват до Сена и демонстративно клиента изгаря чека, докато Ив Клайн хвърля златото в Сена. И това е ивента, това е експириенса, това е събитието. Okay. Та, общо взето, имало е интересния си провокативен подход в това да стигне до дадено решение. Със сигурност
после се е гмуркал в сена. Някой поне трябва да го е направил. Някой е ходил да плува. Да, друго безумно, което бях чел, което ме предложил е, говорил с френското правителство, да може френската атомна бомба като гръмва да бъде оцветена в неговото синьо. Естествено, предложението не е сработило. Да. Но, да. Клайн, за съжаление, умира на 34 години, доста млад, но в краткото си битие с Клод Паро успява да направи една много интересна концепция за архитектура без стени и концепция за архитектура, базирана на температура, на устройства, които произвеждат температурата. Нещо, което, за съжаление, той така и не успява да доразвие, но френският архитект Филип Рам, извинявам се за всички показани образи на кадра, но Филип Рам успява всъщност да направи, като самия той работи с конвекция, работи с радиация, работи с всякакви различни нематериални изразни средства, с които би могъл да контролира потока на въздуха и неговата температура, влагата и така. Така че общото стреми се да създаде пространства, които работят по-скоро без стени, отколкото с затворени помещения. И в конкретния пример, който показвам, това е една изложба, един павилион, който той направи през 2008 година на Венецианското биенале, така, който той нарича умаления Gulfstream. Всъщност представлява две плочи. Долната плоча е с температура 28 градуса. Горната е с 14 градусова температура. И всъщност това дава възможността заедно с облеклото и буквално радиацията, която излиза от човешките тела, да може да се създаде поток на движение на въздуха между хората и те да изпитват една и съща температура, облечени и голи, на едно и също пространство, защото в момента в този кадър единият човек е облечен, другите двама може да ги видим категорично ясно. Не твърде облечени. Не твърде облечени, но в действителност имат едно и също изживяване, което е странно, имайки предвид факта, че изпитват различна температура, да, в този момент. Но пък това е един много повратен за самия мен проект, защото пък той ме накара да осъзнае, че всъщност архитектурата не е задължително физическо измерение. Също ще да кажа, че знам за един такъв проект, за който може би ще ни разкажеш също. Абсолютно. В смисъл, аз в момента мога да кажа, че до голяма степен антиархитектурните проекти, за които разказах, ако мога така да ги нарека, са и моите вдъхновения. Mm-hmm. Всички вдъхновения, всички неща, от които съм гледал да се уча и под някаква форма да се стремя да продължа тяхното дело. Защото достигаме до обществото, което живеем в момента, или обществото на информационната революция. То само по себе си има своите тенденции, но може би една от тях е, че все повече и повече се прекарва време в дигиталното пространство, все по-малко и по-малко в физическото такова. И въпреки, че под една форма ми се иска да не възприема, може би, понякога това нещо, осъзнавам, че това е процес и тенденция, който ако се опиташ да го спреш, не можеш. Така че единственият начин, по който можеш да помогнеш, е да се научиш да работиш с него, така че да можеш да отправиш правилното послание за бъдещото поколение, което идва. Съответно, ако има една стойност, която аз намирам за наистина ценна, която все повече и повече се отъждествява и която е продиктувана от информационната революция, то това е именно нарастващата стойност на нематериалното. Mm-hmm. Защото нематериалното състояние на интернет, нематериалното състояние на всичката информация, която ползваме ежедневно, дава гъвкавостта, с която тя е толкова ефективна. В един момент ние говорим тук, ще ни слушат през екран, след няколко седмици или на момента, али може това да се случи тук в България, може да се случи и в Щатите или така нататък. Но това дава възможността за една абсолютно немислима гъвкавост, която е едно уникално качество. Вдъхновявайки се от тази идея за нематериалното, тогава започнах все повече и повече аз да мисля за нематериални пространства. Изключително забавен е факта и между другото, believe it or not, че всъщност работата на Ив Клайн и на Клод Паронт е проект, който открих 2 години след като започнах да работя върху тези неща. Това се случва, разбира се. Но за мен пак идва момент с духа на времето и с идеите, които се раждат, защото просто съм ясен на теорията, че няма уникални хора, има идеи, тези идеи се случват и се разработват. Просто въпросът е кой е достатъчно смел да търси да разработи идеите си. Ето, ти си намерил съмишленици от миналото, за които не си знал. Дори не съм знал, да. Доста приятно чувство. С
и в коен си удряме виртуален хай-файв от въдното. Тада, говоряки си за стоиността на нематериалното, тогава си казах, окей, какво би било, ако имаме нематериални пространства. И примерът, който пък аз по-скоро тогава видях и мен ме вдъхнови супер много, беше със светлината. И начина, по който в един момент уличата светлина си става много ясен контур на това, което можеш да виждаш, и в един момент светлината формира пространство, в което ти можеш да виждаш, спрямо пространство, в което не виждаш, което е обвито в мрак, което за мен си е вече дадена функция и нещо, което аз мога да седна да анализирам и да обмисля. Друг пример, който обичам да давам доста често, е с пешеходните светофари. Mm-hmm. Ако се сещаш, като застанеш на тях и чуваш определен звук, когато е червено, чуваш определен звук, когато е зелено, да се премине за слепите хора, които просто трябва да преминават безопасно. Но в един момент в моето съзнание винаги го си представям това нещо като един звуков тунел, който се удължава и в един момент се свива на пешеходния тротуар и можеш в един момент да минеш безопасно, в същия момент не. Естествено, ако да. Няма шофьор, който реши, че иска да наруши спокойствието. Та, концепцията и проекта, за който искам да разкажа, също си е за мен вече в по-скоро територията на антиархитектурните концепции, защото доста време мина от както разработвах този проект, но пък посланието, което аз искам да отправя с него, дори да не успея аз да го реализирам, е послание, в което аз категорично вярвам. А именно идеята, че когато имаш нематериално пространство, в крайна сметка винаги можеш да зададеш въпроса, необходимо ли е да строиш всичко. Проекта представлява концепция за нематериална сграда. Какво значи нематериална сграда? Както казах в началото, архитектурата възниква от стремежа на човека да си гарантира подслон. Едновременно с това обаче в един момент в този подслон човекът почва да търси комфорт. Трябва да му е прохладно през лятото, трябва да му е топло през зимата. Mm-hmm. Почва да търси и уединение. Иска да може да крие това, което е намерил и е събрал. Иска да може да има лично пространство. И все пак трябва да изпълнява и дадена функция. Може да искаш да извършваш дадена дейност в дадената сграда или пространство. Тогава си казах, окей, нека да помисля върху това как бих могъл да дам някаква форма на нематериално решение на всеки един от тези аспекти. И да видим дали като ги комбинирам, всъщност аз не мога да постигна ефекта на нематериална сграда. И тъй като, както казах, живеем във времената на информационната революция, реших, че ще използвам принципът на Ле Корбузие. Ще отразя за мен основоположният компонент на информационната революция, именно компютъра, и ще се опитам да направя сградата по начина, по който се асемблира един компютър. Та, тръгвайки от тази гледна точка, всеки един компютър започва с дънната платка. Крайна сметка дъната платка ти е като един гръбнак, на който се нареждат абсолютно всички други компоненти. Сори за IT специалистите, ако нещо каже, което не е като хората. Виртуални камъни, нематериални, могат да летят в нашата посока. Да, аз няма да кажа нещо, което... Проектът да. Се случва в холандското градче Леоварден. Леоварден се намира в северния регион Фризия и през 2018 година беше европейска столица на културата. Сами аз исках да изпроектирам сграда, която може да отговори правилно на идеята за подобен тип събитие като Европейска столица на културата, което е в крайна сметка краткосрочно. То се случва от дадена фаза до дадена фаза и след това приключва. А инфраструктурата доста често остава и не се ползва. В конкретния случай, това, което виждаме, е централната градска част на това градче, която е и неговата историческа част. В нея направих мапинг на абсолютно всичките, грубо казано, по-исторически локации. Така. В това място, всяко от които си има своече повече контекст. Било то местният музей, било то местната съдебна палата, местният пазар. Малко по-нагоре в ето и този парк е къщата на Ешер, между другото, защото той е от Леоварден. И конкретното място, което ще използвам за да обясня проекта, е всъщност площада Вилхелмина, който е срещу музея за съвременно изкуство в Леоварден. Та, идеята ми беше да взема този площад, но отдолу под него всъщност да разположа абсолютно всички устройства, които са необходими, така че да може да се случи тази нематериална сграда. И тук идваме до хардуерните компоненти, които всеки един компютър има. Само че в нашия конкретен случай първият хардуерен компонент е климатична система, която работи на базата на сървъри, защото все пак говорим за Северна Европа. Това означава, че вероятността да имаш нужда от охлаждане, въпреки че в момента сме в тотално подобна ситуация. Да, добре, че тогава годината беше 2016, така че окей, да. Нямаше още 40 градуса в Англия. Да, но
идеята беше да може да се използва топлината, която се генерира от сървърите, като възможност да може да се създаде подземен слой, с който да се изпуска топъл въздух, така че да може площада да се отоплява като обществено пространство и да създадеш първият слой от топлина, когато е необходимо, или да я изпускаш нагоре, когато не е необходимо, през тези малки комини, които стърчат. Така. Тъй като говорим за форма на уединение, когато говорим за обществена сграда и за такъв тип събития като Европейска столица на културата, уединението, което можеш да постигнеш, например, в един музей обикновено е горе-долу да хванеш малко по-тихо ъгълче и да се полюбуваш на някоя картина. Но надали ще намериш стена, зад която особено много да се криеш, или надали ще ти бъде особено интересно. В никакъв случай. Та единственото нещо, което ти казах, че може под някаква форма да създаде усещането за уединение, е ако потърса пак някоя технология, която би могла, може би, да заглуши. И тъй като голяма част от тези проекти, тези компоненти, за които говорим, са точно толкова утопично концептуални, колкото и примерни проекти, за които говорих, сами аз си казах, окей, имаме Active Noise Control, който Active Noise Control е устройство, с което ти имаш inlet и outlet. Грубо казано, звука, който идва, се сблъсква с обратно пропорционална вълна и това води до заглушаване. Канцелира го, точно така. И тъй като не съм сигурен, че изобщо близко бъдеще ще има хардуер, който може да канцелира абсолютно всичкия звук, защото човешкият глас е динамично променящ се, то по-скорото преценката ми беше, че мога да намеря начин, по който разполагайки микрофони по периферията и спикери, клони под пейките на този площад, бихме могли пък да се опитаме да създадем звуково поле, което канцелира поне шума, който е малко по-константен, шума на града, трафика, най-вече трафика. Да, то е постоянен ритъм, който всеки град си има. Но в един момент, докато ходиш и минаваш през този площад, в един момент досетиш, че изведнъж ти става по-топло, може би през зимата, не по твоя вина. Пък в следващия момент пък и изведнъж става и малко по-тихо и започва да се чуеш какво се случва тук. И тъй като трябваше все пак да се помисли и за концепцията за подслон, в град като Леоварден е факт, че имаме доста дъжд. Случва се да повали малко в северна Холандия. Тогава беше супер актуално още Kickstarter кампаниите да се случват. И хубави времена. Едни откачени китайци бяха направили кампания за въздушен чадър. Кампания, която аз като видях просто работещия прототип, си казах, уау, това е велико. И просто следях тази кампания как се случва. Естествено, крашна катастрофално. Те никога не успяха да издадат своя окончателен продукт, защото, за съжаление, просто... Първо, че батерията не издържаше повече от 30 минути. Второ, че мисля, че и самите те откриха, че не е най-разумното да носиш на нивото на очите на другите хора около себе си огромна струя. Въздушна струя, която да бие по периферията. Но иначе принципа на устройството е много прост. Имаш моторче отгоре, което засмуква въздуха отдолу и го пръска отстрани, така че да разпръсква дъжда. Но си казах тогава, окей, но това не е съвсем за буклук. Какво ще стане, ако го мащабизираме това нещо, примерно 10 пъти? Свържаме го с електросистемата и всъщност го дигнем на такава височина, на която да не пречи на хората. И всъщност създадем пък по този начин въздушен покрив. Покрив, който просто отблъсква с въздушна маса дъжда, естествено до някаква степен, до момента, в който няма някакъв катастрофален порой от мусоните, които вече не знам, може би те ще стигнат до Холандия. Тогава си казах, окей, нека така да го направим, нека подслона го дадем с въздушна маса. Впоследствие се оказа, между другото, че пък и в Клайн и Клод Парон са правили такива експерименти с въздух под налягане през 60-те и бях такова, окей. Каквото им е било налично тогава като въздух. Значи откачеността ми е в някакви разумни мерки. И тъй като все пак всичките тези слоеве трябваше да се облекат с дадена функция, да. През 2014 година беше се появила още концепцията за добавената реалност и за augmented reality. Идеята беше всъщност тези пространства да бъдат облечени в информация, да бъдат облечени в дата. Ако можеш да визуализираш един виртуален образ в физическото пространство, ти преспокойно можеш да визуализираш стена. В един музей обикновено стените служат, за да могат да разпределят и да разделят пространството в отделни галерийни зони, така че да може човек и да може да се ориентира и да си прави самата изложба. Тогава си казах, окей, ако мога да направя стена, мога да направя стая, мога да направя всичките си стаи по този начин с добавена реалност. И по този начин да дам функция на събитията, които се случват във въпросния музей, във въпросното събитие, което е с времеви характери. Това, което мен изключително много ме радваше на цялата тази концепция, че в един момент аз успях да дам решение на всеки един от тези 4 казуса, които споменах в началото, създавайки нематериална сграда. И едновременно създадох и сграда, която може да се включва и да се изключва.
Мисъл, сграда, която може да се появи, може и да изчезне, когато, да. Не се, когато не се ползва, което за мен също беше един ключов елемент на динамиката, който търсих. Както казах, инсталация, компонентите се слагат върху дъната платка и съответно се разпределят върху отделните зони на, на градчето, което пък до някъде ми реши другия проблем, който е обвързан с Холандия, а именно вятъра. Защото в един момент, ако имаш възможността да получаваш така наречения feedback loop или обратната връзка от сградата и да можеш да комуникираш с нея, тя би могла да те пренасочи от една точка на града в друга точка на града и ти се възползваш от естествената геометрия на сградите, криейки се в по-малка улица, когато духа вятър, например, или излизайки на големия площад, но по-голямо събитие, когато няма. Или с други думи, създаде се сграда, която е динамична, може да се включва, да се изключва и може да си комуникираш с нея, така че да можеш да постигнеш дадена цел. Една умна модулна сграда. Абсолютно, която може да бъде и невидима. Абсолютно, да. Да, всъщност първият прототип за тази сграда, който беше, беше именно невидимия музей. Сграда, която не можеш да видиш с просто око, по-скоро можеш да усетиш. И с това горе-долу свършат проектите, с които, които искам да покажа в този разговор. Това, което бих казал, че посланието, което аз виждам в генералното влияние на информационната революция и това, което опитвам аз да разработя през тези проекти, е наистина, може би, ключови въпрос, необходимо ли абсолютно всичко да се строи в 21 век, защото строителната индустрия е, може би, една от най-товарещите ресурсите на планетата. И въпреки, че не искам да звуча като Greenpeace, Уайк, който седи и говори манифестации, които на моменти са леко наивни, в действителност ние трябва да осъзнаеме, че до 2050 е доста възможно тук на Земята да има 10 милиарда човека. И ние не можем да си позволяваме да строиме абсолютно всичко, което ни хрумва, изразходвайки абсолютно всичките тези ресурси, които се изразходват и в момента. И е крайно необходимо да може да се мисли за алтернативни решения. И пак казвам, да се постави един филтър, наистина необходимо ли е да се строи абсолютно всичко. Особено, що се касае до временни събития, за което беше разработена и тази концепция. Окей, на мен това ми е супер интересно, защото, както сигурно можеш да се досетиш, бидейки далеч от архитектурата, не е тема, с която съм се срещал особено често. Даже бих казал, че сещам се аз веднага още в началото на разговора, се сетих за един мой колега, който казваше, аз се чудих какви интереси има. Нали, има някои хора, за които веднага ти е ясно от какво се интересуват, водиш един кратък разговор с тях и разбираш, а той ми беше пълна мистерия. И го питах един път и му казах, добре, всъщност ти имаш ли някакъв такъв голям интерес, една голяма страст? Той каза, да, имам, архитектурата много ми харесва. Я сказал, това е страхотно, защото на мен, примерно, това е нещо, което е било далеч от живота ми. По стечение на обстоятелствата никога не се е превърнало в нещо основно за мен. Разкажи ми малко повече за това нещо. Хората, които са, ето както теб сега, нещо, което ти харесва, нещо, което ти е определена страст, нали, ти разказваш, макар и въздържано, все пак с известен плам, с известна енергия. Знай, той каза, ам, човек. Върви, оглеждам фасадите на сградите и някои просто са много хубави. Да. Но знаеш това колко искрен отговор е всъщност? Да, колко страхотен да, искрен да. Отговор е? Аз го оценявам много, точно като такъв. Не ми даде обаче допълнителна информация, допълнителен бекграунд за, за архитектурата. Нещо, което той, разбира се, той също не е архитект, юрист като мен по същия начин. Та, сега ми е интересно малко да те разпитам все пак за тази концепция, защото аз в нея виждам доста хляб. Това, което ти казваш, не че има значение аз дали виждам хляб, но все пак да кажа, че много ми допада като, много ми допада като мисъл, защото освен че употребява достиженията на човечеството, които имаме към този момент, и това е нещо много съвременно. Това за огледалото, с което ти започва, наистина отразява нашия прогрес, отразява нашето настроение. В същото време обаче е обърнато и някакси напред, обърнато е някакси назад, т.е. има това, което е било, показва това, което може да бъде. Аз си представям просто едно пространство, един площад, ето както е последния площад, който показа ти, който практически всеки, който иска да направи събитие, би могъл да го направи там във формата, в която иска да го направи, защото това пространство е напълно и лесно модулируемо. Много лесно може да придобие всяква най-различна форма. И това в един момент обаче си представи човека, който е ходил многократно за, на едно и също място, физическо място, базово физическо място, ай, нека така да го определя, за да види много най-различни неща, как тези неща се наслагват едно върху друго. И примерно ти разказвал деве за сгради, които се разрастват до безкрай и така нататък. А това е една архитектура, която в рамките на едно място просто се наслагват. Слоеве архитектура,
които може би дори могат да бъдат запаметени, могат да бъдат видени, могат да бъдат... Може да има разходка. Ще си позволя в това в контекста на това, което казваш, да се върна малко в началото на презентацията, ако не е проблем, защото... Естествено, че не е. На това, което казваш, е точно така, защото в един момент сградата се превръща в, в колекция от информация. Да. Тя не се превръща в нищо, което е фиксирано. Един много друг любим проект, който е базиран точно на тази идея, е точно този, който е над частта Research. Mm-hmm. Всъщност този проект се нарича глобалният небостъргач. И целта по-скоро беше буквално, можем ли да измислим най-голямата сграда в света наистина. Концепцията всъщност представлява, че всеки един от тези етажи, които виждаш на този небостъргач, е събитие, което се провежда на друг континент. Okay. И всъщност сградата е като един огромен разрез на планетата. Примерно вторият етаж е Европа, третият етаж е Азия, четвъртият етаж е Южна Америка, mm-hmm. петия е Северна Америка и така и така. И в един момент обаче вместо да трябва да използваш асансьора, за да се качиш на горният етаж, използваш устройство, което имаш и смъкваш етажа надолу и пускаш събитието, което искаш да изживееш. Така че това са едни такива интересни закачки за игравки, които в един момент обаче, говоряки си шеговито, всъщност променят из основи. Начина по който тази професия може да бъде видяна, mm-hmm. било то от архитекти или не архитекти. И със сигурност отключва страшно много нови потенциали и възможности. В този смисъл, мислиш ли, че всъщност архитекта на бъдещето, ако да речем, това е, как да кажа, се превърне в тенденция, която се развива, трябва да има различни умения от тия, които са на архитекта сега? Или категорично няма да бъде необходима чак толкова голяма разлика, тъй като по-голямата част се крие в едно идейно ниво, в един идеен пласт. Трудно ми е да преценя. Да, ако трябва да бъда честен, мисля, че има едно хубаво нещо на архитектурното образование и то е, че те подготвят да бъдеш доста адаптивен. И в този ред на мисли това е нещо, което е ключово за всеки, mm-hmm. който иска да се занимава с тази професия, в смисъл. Нямаш готово нещо, което можеш да кажеш, окей, ние почваме да произвеждаме този салам, сега ще го сложа тук, искате ли от него, ще ви го продадеме, или кремвиршите, ако искате, може от тях, не. Този инвентар от знания, който ти придобиваш, трябва постоянно да се пълни, за да може да си сигурен, че самият ти имаш какво да предложиш, защото каквото и да си говорим, етапа, в който имаше, как да кажа, рядкост от... образи на архитектура, в смисъл от архитекти вече го няма. Имам голямо насищане на пазара, имам много хора, които се появяват с тази професия, много университети, които преподават този занаят. И в един момент един архитект, ако не си изгради навиците, че постоянно трябва да търси и да се оглежда в технологиите около себе си, то тогава обикновено просто не мисля, че бедства, но не би могъл да се възползва от всичко, което момента му предлага. Защото ако трябва да бъда супер честен с тебе, то сега за мен може би е един от най-хубавите етапи в историята, в които човек може да живее изобщо. Mm-hmm. Мисля, ние се намираме в началото за мен на информационната революция. Всеки ден се открива нещо ново, всеки ден има някакво ново събитие, ново откритие, нова джаджа. И има един вид дух на оптимизъм. Естествено, с това се появява и духа на скептицизма, защото хората винаги се боят от непознатото, mm-hmm. но възможностите в момента в тези, както се наричат, интересни времена са безкрайни и за мен е привилегия изобщо, че имаме късмета да може да живеем в такова време, в което ти виждаш, че обществото все още малко ли много живее по индустриалния начин, все още хората ходят до фабриката, да. Тепърва, може би... Изработват нормата и се прибират. Да, да. Тепърва, може би, COVID вълната за първи път показа какво значи едно информационно общество, какво значи работа отдалече. Да, естествено, усети се факта, че хората казаха, ама ние не искаме да се ставаме асоциални, не искаме да работим само от домовете. Но пък в един момент се дава другата перспектива, че могат да се градят общества на базата на интересите и че в един момент ти може да работиш в твоята фирма, но не избереш да работиш и да си заобиколен от хора, които работят в други фирми
и заедно да работите на едно място, отколкото да трябва да си фиксиран в даден кубикъл или в дадена зона и да си там, защото трябва да си там и да спазваш производствените часове от до, както казваше Тодор Колев. А добре, все пак обаче, ти понеже спомена и оптимизма и скептицизма, един скептик сигурно би казал, най-вероятно би казал, даже те често го и казват, че с точно това бурно развитие, което идва в момента, се стига и до едно пренасищане, което в един момент се превръща в уморително за човека. Възможно ли е според теб пък в един момент да се окаже по-скоро вредоносно или напротив, сега сме отворили перфектната кутия с безграничните инструменти и всъщност ако оставиш въображението ти да се развихри, няма нищо невъзможно пред архитектурата. Ами прав си и смисъл в момента, кутията на Пандора е отворена от всякъде. Че има пренасищане, има. Че има фейк нюз, има. Че има много хора, които искат да се възползват от твоето внимание, правят го. Дали има някой, който може да злоупотреби с тези възможности? Има го. Въпросът е каква перспектива ти искаш да имаш на ситуацията. Може би с скептиците трудно се спори обикновено, защото те дори когато грешат са прави в тяхното съзнание. Така че по-скоро гледам да показвам най-доброто, което мога да видя в тези възможности, защото замисли се, всяка една от тези технологии, които ти показах, е потенциално поле за тежка реклама. И представи си такъв, ходиш си тихичко на площада, тъкмо ти се заглушил звука и изведнъж веселото кебабче в Kaufland. Само за 35 стотинки днес. И такова пак почва тишината. Да. Всеки би могъл да злоупотреби с технологията в името на комерциалния интерес и за съжаление опита и това, което аз виждам като човек, който все пак работи с експериментална дейност, ми показва, че се стига до злоупотреба и хората правят нещата за пари. Просто има някакъв момент, в който може би ние трябва да се опитваме да се бориме за правилните ценности, защото нещата, за които говориме ние, тази кутия за Пандора и продуктите, които ще се създадат в момента от нея, реално ще бъдат консумирани от подрастващото общество в момента. И отговорността лежи върху нас самите ние да им отправим правилното послание чрез тези технологии, а не само да ги учиме на това... глупости, грубо казано. Да, то до голяма степен това, което намирам за изключително ценно в всичко от антиархитектурата, което показа сега, е, че проектите, които разгледахме и твоя проект, който представи накрая и тия, които го предхождат, са много вдъхновяващи. Нещо, което лесно би могло да се загуби, между другото, в един свят, отдавен в фактологична информация, вярна или невярна, именно вдъхновението. Желанието да откриеш нещо ново, защото имаш чувството, че с това пренасищане от информацията ти едва ли не, вече си открил всичко и вече знаеш всичко, това далеч не е така. Хората си мисли сигурно същото нещо в края на, кога беше? В края на 18 век, да. Когато е ценотафа на Ньютон и така нататък, това нещо. Преди сигурно си казвам, той света е измислен, в смисъл, какво имаш тук камък и дърво и ги правиш нещата спомням и си случва. Спомням си един супер невинен пример, бих го споменал тук, имахме един прекрасен разговор с тебе и с учениците от гимназията. Да. Една ученица, която ми зададе въпроса, ама то всичко изглежда, че вече е измислено, в смисъл. Аз не виждам смисъл да уча архитектура, като вече всичко е измислено, което е толкова сладко и невинно от една гледна точка, от друга гледна точка, в смисъл, те първо всичко е пред нас и въпросът на вдъхновението е да настроиш правилно съзнанието си. Имах късмета до момента в кариерата си да съм заобиколен от хора, които гледат по-скоро оптимистично и положително и работят с отворено съзнание и сетива. Имам конкретно този проект за нематериалната архитектура. Го разработих с един преподавател, който в началото ние бяхме в отвратителна комуникация с него. В смисъл, той ме видя, че съм от категорията тъпи упорити и общо взето няма му се дам лесно. Отивам всеки ден с нова концепция пред него и той казва почва от начало, е такова, again. И това се случва, нали, 5-6 пъти, което, в смисъл, неколкократно се случи, да. Вече аз такъв потрепервам на обяд, сипам вече един малък ром, защото просто положението е сериозно. И въпросът е, че именно с него той това целеше, в смисъл, просто да ме научи да, както ти казах, да не гледам архитектурната форма, да гледам формата на архитектурата, която създавам, да просто да обърна перспективата. Което е супер ценно, да намериш хора, които да те научат как да достигнеш до това състояние на духа, до това състояние на мисленето ти, да. С което ти да вярваш всъщност, че можеш да ходиш отвъд вселената, която си видял.
което пожелавам го на всеки, реално погледнато, в процес си на изграждане на собствената си личност, да се сблъсква с такива хора, защото те са безценни. Еми, аз ти желая нещата да продължат по същия начин и много ти благодаря за този разговор. Беше ми безкрайно интересно и тази презентация после ми изпратиш. С най-голямо удоволствие. Благодаря и аз за поканата. Проектът се осъществява с подкрепата на Столична програма Култура. За да не пропускате нищо от това, което правим, последвайте ни в социалните мрежи. А ако искате да ни подкрепите, можете да го направите на racio.bg/support.